Добър ден, колеги. Тишина, моля ви се, тишина вече. Трябва да започваме репетицията. Колко стана часа? Репетицията трябваше да започне в 11. Сега колко е? Колко е? Минава 11 часа. Точно така, минава 11 часа. Ако обичате да се концентрирате и да започваме това, което трябва... Ало? Да. Мога ли? Мога да говоря, няма проблем, да. Не, така е. Какво сте купили? Чакай. Тихо малко, де! Чакай да изляза, че тук е зоопарка направо вече. Не мога да... И какво говориш? Еми аз така. Айде, чакай, че тук трябва да започвам да нося оправя за мен. Айде. Така, колеги, започваме. Хайде, свири ластика и да започваме. Влез! Не така. Трябва да влезеш с... Разбираш ли, че тук в този момент ти трябва да донесеш прането, защото знаеш, че ще тължеят. Няма как да стане така. Айде върни го. Тишина! Моля ли се да се концентрираме, стига вече. Така. Не. Вижте, колеги, като се съберете, така трябва да отворите отзад. Разбирате ли? Събирате се и отваряте отзад, за да видят хора. Така повече няма да работя. Ако обичате. Не се намираме тук в зрителника. Не, повече аз така не мога да работя. Музикален театър ли сме? Или какво? Нека да бъдем на нивото на институцията, в която се намираме. Давай, ластика, поп. Не, да е по-бързо. Давай, по-бързо, давай. Айде, не свири го това, моля те се. Направете си го от начало, цялото. Ти ластика го върти през цялото време. Да. Аз, това ти обяснявам. По принцип, първо нарязвам месото, запържвам, така го задушавам от двете страни и след това го нареждам в глинения съд. Спрете да говорите! Ще ви разместя партнерската група. Първо се подрежда в глинения съд и отгоре слагаш картофите, за да се запуши. Да. Добре, хайде, да. Какво? Да, свири. Трябва така да го... Значи, защото този момент, като се чува това, трябва да го изпееш къде. Миш. Трябва ли да спиш? Да, добре, друг е текста. Ако обичаш да ме не прекъсваш. Да, то е същото отношение. Да бях богат мъж. Дуби. Каква пауза, бе, колеги? Каква пауза? Ние сега започнахме да работим. Преди 4 часа сме седнали тук, вие пауза искате. Дайте да го изработим, това вече няма за кога. Да, видях ви. Супер. Не, аз руснак се съм виждал, но такъв руснак като твоя не бях виждал. Браво. Здрасти, да. Дали беше добре? Много добре се получи. Айде от начало да направим обаче. Не, научете си текста вече. Не, няма жадала. Нещо от жадала няма да излезе да го изиграят вместо теб. Айде да вместо от начало няма да му подаваш текст. Ани, свири ластика. До вечера ще седнем в това, нали? Да. Разбира се. Ще върнете го от начало, моля ви се. Не оттам. Ще влезете от другата страна. Тук е сцената и се работи. Благодаря. Не, това тук не е така. Не ми обяснявай как аз съм го искам така. Не може да го иска така. Кръчмата пада. И защото не ми харесва. Не може да каза, че прекалено много става и затова да пада. Да, така. Ако искаш да се обади ти. Айде. Махаме кръчмата, аз тук ще изпея болни момичетата, ти си подготви ластика и аз ще го напълня. Давай, айде да не се обясняваме. Дай малко по-бързо. Ти разбираш ли, че той ще те взима за Сибир? Къде искаш да го изиграеш това? Много камерно става, но никой нищо не разбира. Преди ти се справиш добре, аз те харесвам, но това не е хубаво. Да. Какво? Да, снимам се, на него ще му пращам, че репетирам. Айде да обичате да не си държим сметка. Хайде направи го. Хайде направи го, моля ти се. Какво е, бе, човек? Ти го направи, после ще говорим за кое става въпрос. Айде, че една година вече го бачам, бе. Виж каква лимонада си взех. Много е добра, да? Горе от това, бе. Аз си имам, той има още един вкус. Аз си две Айде, бе, моля ви се, бе, колеги, бе. Дайте да направете ги тия диагонали. Моля ви се, направете ги. Айде. Тони, моля ти се. Ами свири ластика, Тони, покажи къде трябва да застане, защото бъркат краката.
Браво, ти си супер, да, чудесно. Айде, да се знае кой къде застава и какво трябва да прави, защото така е мърляво, неточно и не... Ало, извинявай. Да, тихо. Тук? Да. Саша дойде. Да. Да, бе? Да, подготви. Да, айде. Трябва да тръгвам, извинявайте. Вие си го зададете още веднъж. Направете го, повторете си го, че аз не викат тук срещу. Айде. О, супер! Айде пак от начало. Добре. Откъде? От начало. Не така е. Да. Не, няма. Напротив, ще се върни само за лимонадката. Да. Айде. Добре.